Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си свалите за Screen Recorder. Това приложение търсил съм много и то е с най-много ти позволява да снимаш най-много минути. Влезате си в Google Play или Mobogenia или Aptoide или в браузъра и пишете Screen Recorder. Тук виждате, че има много. Ето този също работи много добре. И той е много добра версия. Това е